колегиум. Социална психиатрия, превод на статия, неравностойно социално положение на населението в Апалачия, САЩ. Статията е публикувана в psychiatry.org през 2018 година. Апалачия е културно обособен регион в Източните щати, който се простира от Южен Тиер в щата Ню Йорк до северните части на Алабама и Джорджия. Регионът обхваща 13 щата. През 2020 година е изчислено, че в Апалачия живеят около 26,1 милиона хора. В периода 2011-2015 година процентът на нива на бедност възлиза 17,1%, докато нивата на бедност в национален мащаб е 14,7%. Нивото на хората под 65 години, които не притежават застраховка в региона, е 18,2%, сравнен с 12% за цялата страна. През 2010 година около 10% от хората, населяващи Апалачия, имат образователна степен бакалавър или по-висок образователен ценз, сравнен с 25% за цялата страна. 23% от хората от региона не са завършили гимназиалното си образование. За сравнение, по същия показател за цялата страна, процентът е 13%. Социалните фактори, определящи здравето, са условия, в които хората са родени, израстват, работят и посрещат своята старост. В представената статия може нагледно да се види, че областите, разположени в региона на Апалачия, се сблъскват с непропорционално много неблагоприятни фактори спрямо населението на цялата страна. Неравностойно положение по отношение на здравен статус. Сърдечно-съдовата заболеваемост е с 17% по-висока смъртност в региона на Апалачия, съпоставен с населението на САЩ като цяло. Спрямо средните за страната, населението на Апалачите е с 10% по-високо диагностициране на онкологични заболявания, 27% по-високо диагностициране на хронична обструктивна белодробна болест, рискът от исхемичен мозъчен инсулт е 14% по-висок, заболеваемостта от диабет е с 11% по-висока, а травматичните инциденти са 33% повече. Детската смъртност в региона на Апалачи е с 16% по-висок в сравнение с общата популация. Достъпността до дентална грижа, брой заболекари на 100 000 души население в Апалачия, е 26% по-ниска спрямо средните за САЩ. Увеличават се посещенията на спешни отделения за дентална помощ за състояние, пряка последица от лоша орална хигиена. Неравностойно положение по отношение на психичното здраве. Сравнен с останалата част от населението на САЩ, населението в Апалачия има много повече психични проблеми, но по-нисък алкохолен прием. Последните резултати може да се дължат на религиозна принадлежност, предпочитания. Хората с по-високо образование имат предпочитание към консумация на вино или на опиоидна злоупотреба или зависимост, която да бъде на преден план спрямо алкохолната употреба в този регион. От получилите психиатрична помощ се отчита, че жителите на Апалачи региона са се чувствали депресирани с 16,7% повече спрямо жителите на другите региони на САЩ. Резултатите на малки локализирани проучвания показват, че получените нива на първична психиатрична помощ за жени от Апалачия възлиза на 44%. Нивата на суицид са по-високи с 17% спрямо националните нива. Изчислено е, че живущите в този регион имат хипотетично 21% по-голяма вероятност да извършват самоубийство спрямо другите градски региони. Между 2008 и 2014 година смъртността в Апалачия от отравяне, включително лекарствена свръхдоза и свръхдоза от наркотици, била 37% по-висока от средните за страната, като най-висока била в щата Кентъки. Изключително високите нива на опиоидна зависимост сред населението на Апалачия се дължи на комбинация от географски и културни фактори, включително изолация и високо планински терен, който възпрепятства достъпа до медицински грижи. Липсата на икономически възможности, мнението, че пристрастяването е морален упадък,
а не както традиционната медицина разглежда пристрастяването като хронична болест. Недостигът на специалисти по психично здраве също така на лице е било целенасоченото таргетиране от фармацевтичните компании на опиоидни лекарства чрез повишено рекламиране и осигуряване на мостри. Данни от Центъра за контрол на болестите и по-специално крилото надзорна система за поведенчески рискови фактори през 2014 година сочат, че средно жителите на Апалача съобщават за лошо психично състояние с 14% повече дни спрямо средно статистическия американец. Това рефлектира върху по-ниската работна заетост в региона и води до по-високи нива на бедност, инвалидност, смъртност и по-ниски нива на завършилите гимназиално образование. Травматични преживявания в детството. Това са значими събития в живота на децата, които се отразяват на тяхната възможност да функционират пълноценно и в здраве. Травмите включват всички форми на насилие в детска възраст – емоционално, физическо и сексуално. Неглижиране – физическо и или емоционално, или дисфункционална семейна среда, развод, употреба на психоактивни вещества от родителите, вкарване в затвора на някой от родителите или страдания от психични болести. Проучванията потвърждават, че експозицията на травматичните събития в детска възраст водят до по-висок риск от хронични соматични заболявания, тревожни разстройства, ранна смъртност и други. Нивата на насилствена смърт в Югозападна Вирджиния е от 2 до 4 пъти по-високо от средните за САЩ. При проучване на психиатрични пациенти в Югозападна Вирджиния, осъществено чрез телепсихиатрия, 65% потвърдили, че са преживели значима травма, като по-голямата част от тях са я получили в детството си. Но за 15% от всички изследвани тя се е случила през зрелия им живот, а 11% били свидетели на тежка или фатална проява на насилие. В региона на Апалачи броят на специалистите по психично здраве за 100 000 души население е 35% по-нисък от средното за страната. В най-южните и северно-централните субрегиони на тази област този процент достига до 50%. Фактори, препятстващи достъп до психиатрични здравни услуги, включват отдалеченост на здравните заведения, ограничен достъп до транспорт, липса на квалифицирани кадри, ценностна система на хората, обитаващи тези селско-стопански региони, която е фокусирана в изразен индивидуализъм и себедостатъчност. Исторически фактори, скептицизъм на местното население спрямо чужденците, това обхваща и недоверие към традиционната медицина и психиатричната помощ. Протективни фактори за хората, живеещи в региона на Апалачия. Семейството и семейните ценности, вярата в себе, достатъчността, да може човек да разчита на собствените си сили. В този смисъл хората са насочени сами да решават проблемите си и често го постигат по креативни начини, патриотизъм, духовни вярвания и практики, поставянето на общественото благо над индивидуалното, добросъседство, приемане, че животът не е лесен, че е изпълнен с трудности и това е нормално, егалитаризъм, култура на честта, където трябва да си достоен за семейството, за нацията или Господ, и това е първична мотивация за действия и поведение. Смирението като ценност. Идеята за този колегиум е пряко свързана с една платформа, наречена Soft White Underbelly,